Здравейте, хора! Аз съм Спегем за Мега Про. И днес ще играем Clash Royale. Да. И чакайте само напусна на такова. Готово. Така. И станах 8 левел. Много се радвам, че станах 8 левел. Мога да играем турнири. И най-твич турнира. Не мисля да го играя. Но да, заради вас и тук ще го изиграя, но нямам 10 джема. Имам 9. Да мъча да ги спечеля. И най-вероятно няма да играем в никой от орнаментите. Това е епизод, защото 10 джема. Къде ще ги вземем 10 джема? Да. И може би като излезе Free Challenge, някакъв Free Challenge, такъв готин пак, примерно за някаква легендарка, ще го играя. Забравих да ви кажа, падна ми се тук Legendary Chest на това мястото, от Legendary Chest ми се падна и спечелих дълога. Чакайте само да го открия. Това не ми е дека купер, ето го. Падна ми се дълъг. Аз играя, ще играем малко с този дек. Нека го пробваме в тренинг темпо. Така, сега чакай на колко процент оки. Да, и така пуснал съм музика, защото така да е по-приятно. Ако не ви харесва, споделете. Да не пускам. Имам фаербол, сега ще их метна. Ха-ха, бум. Тази песен мисля, че е доста готина, затова да я пуснах. Даже, защото не знам коя музика да пусна и просто пиша музика и то ми излиза тая първото. И какво да правя, пускам сега. Да. И да спрем да говорим за музиката. Да почнем да говорим за играта. Така. Пускам миньони да убият тези двете неща. Ама не можаха, за да стрелите. Сега ще пусна едни барбериани с арчерки, за да мога да направят атака. Атака. Сега правят някаква атака тук, като ви гледам. Да, направих хубава атака, направихме бе. Well done. Thanks. Чакайте бе, ние сме на тренинг тем. Сега ако спечелим с този дек, печелим. Заба за всеки случай ще пусна пока. Дай, би. Окей, бихме. И хора, бихме с този дек. Много ясно ще би. Да, сега... Friends... Вижте какво са апгрейднали. Тук вече не държи такова, държи някакъв чест и усмихнат. Тук има вече, като сте 8 левел, има 5 дека. И горе са го променили така, по-гочено да са го направили. Нови 5 карти ще има. Аз знам коя ще е легендарката, няма да я кажа, защото и... така. Така, бихме с този дек. Не е добре. Дек, тук не съм клан. Като стана по-известен, се го сложа. Това се го сложа. Сега няма да слагам. Като стана по-известен, примерно 100 абоната, ще изляза и ще направя бой. Клан. И всеки, който иска му е леджон. Така. Да, почваме пак игра. Това вече не го знам защо пускам така, но се измислям. Пускам скелетова да спра... Чакай, ще пусна така миняне. Така.
Или справа? Вижте, станаха сърце. Стана. Аре, стига, бе! Браво на арчерките. Много са добре. Сега ще изчакам за Барбериан да нападнат и един уизър до тях, там да пази за Minion Herd, за такива неща. Така, и гадост. Yes. Хубаво даш. Хубаво. Защото уизър да ни изби всички. Браво, уизърд. Ето за това ви говоря. Това трябваше да направи уизърда. Дай си постреля още малко там. Там провес много. Не. Нярчерки ще пусна, аз не знам, що там да направи малко демидж. Гадост. На Симон Фарбол. Сега ще изчакам за принца. Да, нападне. Лъта с един миньон да го пазят отгоре. Да му пусна скелетова да ги пази. Сега. Литките трябва да ги оставя. И кога ни му направихме по-огромна атака, нали? Нали? Да. Кой го каза? Аз. Така, пускам барбериани. Не ще изчакам малко всъщност. Ще пусна тук сега барбериан. И личка, не личка, лизърд. И такова. Това бяха арчерките трябва да живеят. Арчерката се спаси. Сега пак чакам за принц. Този път няма да сърваме. Но този път не е да ме сърваме, защото ще плача. Няма да плача, просто сигурно. Така, пуснах това барбериани. Там да нападнат. Малко да направят демидж. Сега ще пусна принц. Не, това мразя. Много те мразя. Аре! Микс хора дет. Заради бомбата му. Ще се направя да стех това на тренинг темпо. Бума сега нещо би. Така. Чакайте, какво става така? Окей, не е там. Чакайте, колко съм, но не е една, само това да видя. И много съм спаднал. И още малко и съм мелдър така. Нека донейтнем. Така, донейтнахме. Сега... Чакай. Алон дават. Окей, умре. Така, чакайте само. 6, окей. Справя с дех сега. Примерно, чакай това. Ще го изпълвам. Как да се струва, да се струва силен, напишете в коментарче, ако е слаб, напишете някакъв залог. Много ясно. Чакай малко, че в тези песни се заребявам, ги запам на време, затова да се разсвия. Дайте! Пак за песни говорим. Аз ги своих да е по-приятно, аз пак ги... Yes. Вижте как готин дълъг стана. Не казвам, че е мега големи, но съм пак добър. Хок. Искам си хок. Той има само гаджинки, не го ли виждате? Той няма нищо да се защитава. Много лесно ще убием това. Супер. Сега ще му пусна елитки, т.е. нищо няма да може да защити. Защото вижте му карче. Така, 3 скелетчета, това е много смешно. Такива, те чак не са много смешни, ама с малко. Тако, айс голем.
Я чакайте, една валкерата ще пусна да ги изби всички. Валки. Валкито ще ги изби от сега. Айде дай валки. Викам валки, защото ма кеф така. Сега една пека и ще ги разби, викаме си. Те нямат нищо там да лечи. Нямат само някакви малки неща. Такива. Всички слаби неща пусна. Дай. Не. Фани. Аре, стига си спанал. Хогъла на него му е огромен проблем. Защото той няма скоро. Има скоро следващото, но той не се защитата. Как е 10 левел? То за къв ме изкара мен. Вай, то се 10 левел. Той нищо не прави, той само ето виж. Може би се пече. Искам се лички. Така, супер. Ха-ха. Мари. Вие забравихте да лога колко е готин. Всичко изби. Стига с тя гатинки! Много е мазно така. Най-мазното нещо. Да ми спуска гадинки. Сега ще видя кой е мазното. Но валки, като посмеяни. Това и това. Аре поема. Ай стига бе! Много ма дразни такива. И си има много демидж на всичкото отгоре. Сега ще видя това. Не дразниш. Чакай, че бе, тук е много валки трябва да пусна според мен. Гледайте се. Бум! Кошкайте. Оки мен. Стига бе! То си игра от живота му с такъв дек. Не ли ви забеля? Аз нямам още да бъда. Намаят. Мен намаят. Мен не вас. Колко? Мри. Стига бе, коми са хилиш, аре? Ай сега дразня ли то? Казах дразня ли то? Не чух. Не чух бе! Стига бе! Никой не бе, супер. Ха-ха, коми са хилиш? Никой не бе. Забравих да казвам за какво пускам картите. Батъл. Сега пека отзад, там да ходи да турши, ще приготвя ни стрели и там ще видя кой ще пусне или може и да лук да спусне. Пека и той. Окей. Сега ще видиш. Мисля да му пусна това. Да видя как ще реагира. Драгънче. И той ще ме спреве. Ще ми спре. Аре стига бе! Всички имат 4 скелечета. Най-тъпа нагарта. Нищо не прави. Щупихте пеката. Много е яд това. Няма да знам колата. По-добре да дам 3 отколкото колата. Чао! Пуснах Хоги, едно такова зад него да пази там за скелети и така. Още един път. Стига бе, най-гадното, сега ще видиш. Значи валки да за подразните, като са толкова дразнител. Само срещу дразнители игра. Искаш това, искаш? Бум! Това избихте. Ве много гаден е бомбара. Бомбара, ако играете срещу бомбара. Миньоните са по-гадни. Добре, ще видим така, ще видим.
Ще удалеча тага на пека. Бега. Мисля... Не пускам. Стига! Слаб съм, нали? Много спамечи, че съм слаб. Стига, бе! Само един хограйдер можа да удари. Бах. Стига! Ще умра още малко. Ха-ха! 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 Ха-ха-ха-ха-ха! Стига! Сега ще видите, ще умрете, фала. Ще умрете. Няма как. Стига, бе! Но съм изнервен. Ще направя готин дик. Съсетел. Нещо копна на някой. От торнаментите. Само губя. Вижте колко купи. Много се изнервам. Така. Така. Суперсел. Вижте една смешка. Виждай, купирам за дека. Много смешно. Това като го видях си помислих, че най-ключ на началото. И хора не може да го... Може би, да, ще го играем вечерта, ако случайно спечеля един ден. 100%. Така сега ще купирам на някой дека, защото не знам как да играя. Знам, ама просто сега с този дълъг ми е слаб дека. Ай, стига, бе! Аз снимам, тя ме звъни. Бах. Няма да вдигна. Не говоря, бе. Хора, бе. What the fuck. Дали няма да вдигна. Снимам сега. Като снимам, не съм отпреценявам. Така. Нека почвам да правя. Сега. Като си го запазя. Искам тия карти. Не мога нещо да ги заменя. Кефят ма тия карти. Реечко сложа. Реличка да почнем да ползваме. Така, защото и лъчката убива с това. Принц също мога да ползвам. Мога тричи. Сега да пробвам как ще стане. Сега пускам това. Пека с лъчка. Да ги направим. Окей, my friends. My friends. So. Yes. Така е, бро, като правиш грешки. Размазай това. Гран филе. Мри! Пек 100 дек. Само с една пека и едно такова. Да, това беше просто... се забавя на кам. Сори за това, дето сега ни казвах. За дето не казах картите. В други епизод 100% ще ги казвам. И вечерта ще има Witch Challenge. Ще направя. Да. И ако ви харесват, сега спирам клипа. Така. И това как беше. Снимам после вечерта пак, ако събира един джем. Ако ви е харесал този клип, абонирайте се за моя канал. Да ме следите всеки ден. Лекнете,
оставете по един коментар, лайкнете клипа и до следващия път. Аз бях Викс Плей Геймс, да Мега Про, ще се видим в следващия клип.